Добре дошли, хаджи. Малко ли ви беше пустинята? Тук хората житни зърна броят. Той хаджилък тръгнал да прави. Кой ще ме гледа в това време? Тебе те взима сина на чорбаджията. Ще зяпат. Тато, Елица ме чака. Що ме за сватба? Жените са търпеливи. Стана ли глад, пръв ще му разбия вратата. Аз може и да не я облекна. Какви ги говориш? Нещо много лошо става от татъка Балкана. Господи, позволи ми да съчетая тия твои чеда. Чумата да ви поради! Един да не остане!